И така, здравейте потребители от YouTube, аз съм Дарейзър BG и тук при мен е XX Диамантения, който на Гуика. Амулет? Трябва пак. И днес снимаме втори епизод на нашата поредица на интернет. Извинете, в миналия епизод казах, че може да включваме други хора и извинете за лошото качество в миналият клип. Ще опитам да го правя. Намерих си легло, голямо. Значи той аз имам мене. Чукче. Във втори епизод, както казах в първи, ще си търсим базата, къде да бъде. Чукче имам. Ние знаем на няколко места, обаче ще се чудим дали да спрем къща или просто... Едно зомби ми дропна катана. Ма чуя се, строим ли къща? Да знам, ама едно зомби ми дропна катана. Ей. Нали имаш резачка, бе? Нямам резачка, той беше в миналия ни survival. Но да. Дето се получи фейл. Скарахме се. Да. О, намерих си ново. Ноутбук ли? Ново, пушка. Ма аз имам НАТО пушка с 29 патрона. Не че аз не си я заредих, ама тя имаше 8. Сеч хамър. Ко намери? Сеч хамър. Е баси късмета човек. Катана, сеч хамър. Кот. Пък аз намерих Wire. Лайън ли? Wire! Метална курва. Жица. О, супер, намерих две брадви. Аз съм на летището и се Ще ти обирам. взема една брадва, е, Гошо. Аз имам сеч хамър. Това болтроч ли? Аз вече имам един. Да, аз имам болтроч, ама намерих и втори. Болторч, не болторч. Болтроч, ID. Гасканчи има. Хечот. Не може. Гаскан намери да ти взема ли един? Да знам. С сеч хамъра ли се събери с катаната? Определено с сеч хамъра. Човек? Защото го А, аз вече имам, бе. А, не, намерих кирка и Режа брадва. ли телевизора, бе? Не, брадва да ти взема ли? Може, с принцовка. Ей. Ти То бе- зеления бандаж да го взимам ли? Да. Добре. Мисля, че се казваше дресинг, нали? Да. Той дава по 20. Няма да ме дея да се сложа малко. Човек, Така, бе. тръгвай към военния. А чакай, не съм експортнал нищо. Аз Ма ти вече съм на уния палатки. О, Да, имам още една палатка и кола. намерих си любимата си буска. Аз имам така, военна. Ма не е зелена. От тез. Пък аз имам от нея червените, спомня си ги те. Код да събирам ли за ако някой друг? Да, клод или код? Код. Код, да. Защото ако някой друг влезе, ако покани някой друг. Да, аз казах в миналия епизод, ти явно не си го гледал и не знаеш. Казах, че може Гледах само от началото. казах, че може да кани други хора да играят с мене. Здравей! Красавец. Красавец! Направо. Намерих си сокче. Маля 63 XP, какво се апгрейдна? Warrior или Survival? Аз имам 187. Останах с... Апгрейднах с Warrior на 2 и останах с 3 фъпаса. Фъпаса пак аз. XP. Остава ти вари с 3 фъпаса. Колата забравих да експортна, сега трябва да взема много, Който е? Още една катана. Ти взема ли или да взема за другия? Не, аз взимам Sledgehammer. Ще взема за другия, защото... Не се знае, може да ни поиска някой оръжие. И тогава да се издъним и да кажем, ма ние нямаме. Намерих си втори кантин, който явно ще загуби. Аз пък имам берет. Беретка ли имаш? Аз съм секси. Много си секси. На Elder Scrolls. Ще се опитам да кача клипа. Сега ли бе? Не сега, че болен си. Ама... Окей, превземай си там и тръгвай към... Аз съм накрая, аз съм на кулата, само трябва да експортна. Тръгвай към фермите, защото аз да знам откъде ще минеш и... Тъй, че тръгвай направо Той към... мисля, че няма кола. Има една, ама не знам дали има бензин. Като и да е. What the fuck, колко време трябва да се въртя над с кола, бе? Значи, какво намерих? Намерих
пистолет. А, да, между епизодите хора нищо не съм правил. И аз на Skyrim не съм го бутал, откакто спрях епизода. Чая да падна да се чупя краката, че бухалка няма ни трябва, нали? Ти какво каза, че беше намерил клод? Кот. Клод, бе? А, да, имам 3 кот. Ми, имаш 3 клод. Имаш ли дъктейп? Не, то нямаше никъде дъктейп. Аз Аз цялото вземам беше. 2 дъктейпа за едно легло. Имаш само пирон такива, ама дъктейп не съм намерил. Аз храна имам колкото си иска. Човек колко път ме чака до тези ферми. Лятната, миналата лятна, 2014, играхме сам на интернет. То тогава беше... Като се видяхме там и веднага. То първата игра, за която си говорихме, беше интернет. Да. Добре, аз намерих голямо легло. Еми той аз мина. Аз си мислех, че той не я знае, пък той се оказал, че той я знае. Даже аз знаех по-добре от него. Има панталон. Имам 2 големи легла у мене. Демек ще има и едно за това. За то, с който дойде. Да. Резервния чичко. Пушещата кола има 12% бензин. Аз съм с койоте пак. Другата има 5, бяга да зомбирам. Човек, аре да ходим, че нали този клип ще си търси място за база. Аз се опитвам да си намеря хубава кола. За какво ти е кола? Търгуй пеше, ако нямаш кола. Ето с повече бензин. Ама тя не е с повече. Бяга ще ме издеш колата, къде си. Идвам с една бавна, кола не ми дриме. Когато ми свърши бензина. Това чули го? Горе-долу. Добре. Не е хубаво, че го чуваш. Но как ти да е. Аз имам 2 болторча. Иван! Пътувам. Ух! Ето, то от летището има само един път, тъй че... Бал в четвъртък ще е на Ямбо. Знака! Да, бе. Аз съм у града. О, кой град? Не да знам, съм видял още. Не виждам някакъв град. Ще се убия при военната, ще потърся някаква по-хубава раница. Мисля, че съм в военния град. Военният град не е от летището. В нашия град съм, бърках се. Ако той не е нашия град, значи някакъв град. Сега трябва да заобикалям маски много човек. Трябва да направя един завой тук, да заобиколя града, да му тръгна към военната. Защото и аз съм там. Не, ти бъде да търсиш място за база. Добре, ама лагера на огън? Не, къща сигурно ще построим. Защото знам... И аз го знам, и място, но искам къща. Няма да е на плажа. Намерих някаква пушка с лапула магазин. О, ес, бебе, намерих си 20 по Zoom. Скейп. Защо просто не си направим къщата в морето? Да, бе. Не сумата няма да стигат нищо. И как? Можеш да ми обясниш? С платформи? Или то ти само го можеш да наведи? Аз де знам къде може. Аз съм до фермите, омага и нямам стигне бензина. Омага спрям бензина. Пак! Ако искаш да си построим къщата, е там до фермата. Де да знам, човек? Ама човек, първо, аз предлагам е там до фермата, нали, да си го построим. И да го започнем строежа, пък ако не успеем да го довършим, служи там на планината някъде или там някъде лагерен огън. За там да имаме някъде огън просто. Ух, че ми скара кътос. Чуй, бе. Да. Как се спава пред лицето ми, ще му уби. Ще му уби. На колко кръв си? Откъде дойдоха тя, бе? Ми фърлих една пръчка.
Да не си ги примамил към мен. Не, аз съм във военната ница. Знам къде си. Аз ще се погледна това. Искаме лева ли се пак? Над 30 закони е. Си имам над магазини. Трябва ми още едно милитари болет, ще мога втори път да се напълня пушката. Аз обичам да имам у мене пушка, обаче много не стрелям с нея. То чак мацелуна, ама не му е зади. Това милитари е. Искам кирка, защото... Ами аз имам кирка, ама съм във военната. Ами аз съм до една ферма с търчащите неща и такова. Забрах смисълта. Аз в четвъртък не знам къде ще съм. Ако баба спи на Ямбол, сигурно ще бъда при тати. Аз ако съм при тати, ние маче друга седмица пак ще ходим за риба. Ма ти няма да искаш да дойдеш. Не знам, сетих се. Кой? Защото да направя лагерен огън в пещерата, във фермата, В интернет няма пещери у мен. в фермата, във фермата Охо. има много зомбита. Честно ли бе? Да, честно, има много зомбита. Няма тебе бе. Убиха те? Паднах ще потроши краката. Човек полицейски армор ли или той е зеления? Полицейския мене ме кефи. Ти имаш ли някакъв армор? Такъв военен, но те с оранжевите. Не оранжевите, ами по-бледия. Не зеления, ами бледия. Ония... кафевия. Да, кафяв блед. Така че... намерих мачете. Окей. Те аз седа към коя ферма каза, че си? С търчащите неща. Ела към другата. Трябва да е експорната, аз не съм експорна. Добре, като експорниш ела към другата. Колд, няма нищо. Сандбакс. Ооо, това беше баш чита. Какво стана бе? Нищо. Аз в моята бутилка не съм ли ти я сипала? Колички. То, сега ще сипя още 2 пъти трябва. Сицко експорна. Но човек към другата ферма и там се чакаме. Ти там ли си? Не. В момента изпълня колата във военната. Гледай бе, човек! Да ме смени с точно никога сте здесь. Бах, 99% ми има клас. Тъй, аз за малко ще... Стана след малко се върна. Тъй, че не мога да паузирам, и ще... Щяка го просто. И да, хора, това е... Шандера. Шандера. Ново френско име намерих. Измислих. Шандера. Той сега ще се върне. Най-вероятно. Пат. Момент. Защо не може да се справя мотор? Ага. Точно никога ти ще ме смениш. Точно никога ще ни разделиш. Точно знаеш си каквите букви.
Точно никога ти ще ме смениш. Но кога ще не разбереш. Точно. Замири се на газ тук. Няма такава газа, каквато мислите. На газ тук ще прозореца отворени, когато... Бяга, бе. Кучи се. Прозореца ми отворени. И... Моето не съм замисля на газ. Да някъде си западва. Огънче. Точно никога ти ще ме смениш. Точно никога ще не разделиш. Точно слава си по трите букви. И така хора, тук се обърнах се. Какво правиш, Ники? Човек, обикавам едната къща. Нали, минавам през оградата. Има една ограда във фермата. Минавам до нея. Та наникам се песен. Опирам се до къщата. И от 30 живот станах на 10 живот. Нямам лекарства. What the fuck? Сори, братче, ама нямам лекарства. Ама аз имах едно бандажче, ама... А случайно да имаш храна? Храна, майче мога да ти дам. Да, мога една супа да ти дам. Вода. Храна и вода мога, аз имам един сок и... един сок от портокал и една супа. Ма ще чуя да се отбивам в нашия град за още храна. Ти ела ми да храна, защото умра. Молодце. Точно никога ти ще ме смениш. Точно никога... В нея е цял гаджия. Точно. Слава си по трите букви. Намери в дъктейп. Точно. На коя ферма каза, че си? На обикновената. Какво става? И да. Дай, веднага. Ако той не ти стигне за пиене, ще дам... А, чай, аз имам подарък за тебе. Ако искаш, ще си го взема. Дръж. Имам. Имаш, браво. Ни. Те са, Ники, имам един фертилизер и 3 легла. Фърталайзър. Човек, имам 3 легла. Големи. Аз пък имам едно. Виж, тук ти е едно, тук ти е едно и тук ти е едно. Чучавам се напия. Чакай! Върни се! Не, върни се. Не искаш. Върни се за мен! Ти нали се напил, е? Върни се! Искам да се напълня просто кантина. Чакай, не, стой. Чакай! Много те мързи, Ники. Еладе! Ти къде си, я да видя? Там дето беше ти. Аз ще видя като се качваш нагоре. Ще имам 20 по зум скейпте и че... Не можеш да ме видиш, на тъмно съм. О, аз вярвам, че имам очила за нощно виждане. Съвсем добре. Те отивам да сека дърво. Аз вече сека. Тогава ще отида да взема малко камък. Час, токи, значи мога... Ще дори сега да си апгрейдна... Едно XP не ми стига.
ОМГ, аз се чудя за какво да работя, не ми се чупи. Аз съм чупил с чука. Про. Рокс. А какво не трябваше? 4 пръчки и 4 камъка. За пръчките си уреден. И за камъка сме уредени. Ще имам 21 камък даже. Ай сега да ме вземеш там, откъдето вихна вода. Яре, човек! Добре. Знаеш ли, че като си на малко кръв на интернет, човека ти почва да трепери. Завалят. Ела при мене, бе. А сред ли пада на главата ми? Къде си? Да видим къде ще сложим огъня. Ей, той е. Айде да започнем къщата, пода на къщата и да си сложим там огъня. Какво си апгрейдна? Аз някои неща, които не ми трябва и тук те ще ги дропна. Значи Точно никога ти ще ме смениш. Точно никога. Спърса, чалга! Наби ми се в главата. Той няма ми трябва. Той няма ми трябва. Той няма ми трябва. Той няма ми трябва. Леглата. Няма да ти трябва. Не бе, докато чупя дърво. Може ли да ги взема? Не. Чубай са. Момент, аз ми не взема играта за малко. И да имахме една резачка. Забрави, че снимаме. Не. Аз малко. Още сме тук, хора. Не го шечете. И така, този клип след малко ще привършва. Само ще сложим кемпфайра, че той стана доста дълъг този клип. Бамбук. Къде? Никъде. Мислиш за бамбук? Какво сега, на мод пакет ли искаш да играем? Не. Казвам, че си мисля за бамбук. Някой тук те е отсекал дървото и не е взел логовете. Сигурно е бил Хиробран. Ма той има ли така? Човек, да не имаш скинови тука. Аз ако имах пари, ще я си купя интернет голд. То не е, че струва много, да е 10 лева струва. Сега. Да започваме. Ама ли да привършваме? Не, да започвам къщата. Ама това го направим в следващия епизод. Чакай само да я започна, бе. Добре, дай ми аз да помагам. Искам Бъде я да се- слагам, искам я да слагам. Нямаме време да се събира материали. Дай ми камък да направя камфайр. После ще дам. Този е да става ден. Що не ми каза, бе? Знаеш как се хватиш, бе? Там. Предавам се. Моля, не Има ме гърмете. Херобрайн. Моля, не ме гърмете. Е, там е. Hello Kitty. Мале, човек, аз колата ли са той, бе? Да, бе. Hello Kitty. Ми парек. И така, хора, свършихме основната сцена, намерихме си място, където ще ни бъде базата. С втори епизод мисля привършваме. И това беше всичко от нас за втори епизод и до скоро.